И какво става, хора? Аз съм BRQ и правя първи клип. Снимам на Android. И като за начало мисля да снимам на Minecraft, на CSGO синглплеер и сега ще играем на едно мини геймсче. Не съм на креатив, бях на креатив, но си го направих на survival да е по-честно. И това е. Така, Саша, вие пълните честовете. Ще ги оставя тия. Това е нещо като 5 смесени игри в паркур мап. Дай сега ще ви покажа. Представлява. Ей, това е. Отзади има още. Сега ще го поставя. Не съм някакъв човек. Така. Не видях хората. И много грам. Години. What? Сега трябва да правя. Трябва да го знаем. Сега биш тапня. Така, да няма папка. Не. И съм будала, забравих за папите. Сега не сме читари, просто забравих за палката. Сега тук как се качи, не знам. Обаче и тук трябва да чуйтнем. Сега. Ще го запалим. И не Абе. И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, абонирайте се за мен. Не искам толкова абонати, искам само да ми харесвате клиповете. И ако може в коментарите ми напишите дали да продължавам да снимам, защото мисля да снимам на компютър. Аз ниче не съм снимал. Имам компютър, просто имам предвид, че е много сложно. Аз имам много приятели, дето искат да снимат с мен. Даже познавам много ютубъри. Дано ви харесва това, което правя, защото много малко хора снимат на телефони. Много рядко може да срещнете такива хора.
Аз снимам с програмата Screen Recorder. Надявам се да ви хареса.